Дами и господа, представям ви барда Дени Самов. Това не е неговото първо участие тук. Последните година, година и половина не е идвал, затова много се радваме. Ще представи своето ново издание на Диоген Бабате. Най-добре той е да си каже защо Диоген, защо Бе и защо Бате. Не, това си има история между другото, то дори не е нужно да се загаси. Диоген Бабате, смисъл, това е този там. Ето тук. Който се разпиштолил, около който всички са наобикавали така. Много големи имена в древна Гърция. И според един философ, според един преподавател по философия в Аризона, мисля, че беше, който е един от малкото в интернет, които отделят внимание на Диоген Синопски, смята, че са се заобиколили така около него в кръг, защото сигурно не се е къпал и мирише много. И затова не го приближават. Той е живял в Питос, според преводите, бъчва. И така да е, фенерчето тук, цялата атмосфера е... Палил го е посред бял ден и го е завирал в лицата на хората и им казал: "А, извинявайте, търсих честен човек, не аз." И аз сега ще кажа честит рожден ден. На, всъщност, на формата ли е рожден ден, на ателието ли е, каква е историята? На следто не го е Принципно е 5 години джобен фестивал, но той беше цялата година се води 5 години джобен фестивал. Цялата година е празник. Но най-вече на ателието 10 години се всъщност като място за независима култура. Така. Да, това е. Така, Питоса не е дървен, той глина ни е 30-40 литра, това е само половин литър, така че на здраве. На здраве, е, това е какъв. Да идохме си на домата. Според Диоген от живота трябва човек да си тръгва като топир, нито трезвен, нито препил. Попитах специално, това е за бившия министър на културата, спомена тук. Сегашния, ако евентуално чакате нали, нещо да ви одобря. Да не се обижда. Песните са с много, много препратки, истории, лични, не и така нататък. Каквито въпроси имате, можете да ги задавате след това, но най-вероятно няма даже да мога да отговоря на всичко. И така. Задето бутилки съм мятал и съм чупил витрините на Съюза на българските композитори. Искам да се кача на сцената на X-Factor с песента "Заключете ги". Искам да им пръсна бобините, щом кажа, че не съм за там дори, защото цял живот само съм искал живот, защото цял живот аз само съм искал живот. Искам да водя предаване, което да интервюирам наркомани, които са по-културно грамотни от министъра на културата. Искам творци да продаваме на женския пазар като роби, както по времето на Диоген и на богаташите да им стига натурата, защото цял живот аз само съм искал живот. Защото цял
съм искал живот. Искам сега да замина, както половината ни население, без да си търси оправдание. Границата да премина и да тичам, и що пристигна в чужбина, да се извиня за произхода си, понеже в кръвта имам толкова тързания, че съм забравил да обичам. И цял живот аз само съм искал живот. И цял живот аз само съм искал. Имаше и статуетка, тя имаше много готина история и човека, който искаше тайно да ме издебне, да ме снима без да разбера. Е отвънка, аз му я подарих, отидохме с един Адаш, който беше писател, който е писател, просто бачка за... Много интересни истории са, много забавни. Просто отидохме на 100 блатина и ни казаха да не ходим на 100 блатина, защото е невъзможно и единственото така престъпление, което съм правил някога, може би, е, че оттам взех една статуетка на Диоген, която той всъщност в последствие получи и той твърди, че не я заслужава. Но за сега това са всички цели инвентар от по тематиката. Следващата песен всъщност е преразказ на глава от Фактотум, Момче за всичко, на Чарлз Буковски. И става въпрос за работата и... Препратката не е само относно музикант, къща не храним, и като цяло хората на изкуството какво ли правят в живота си. Пламена. Пламена. Yeah.
Бир. Дай на майно. А, бир. Да. Ти спи ли с водата те път? А, не, я може. Да, това аз съм си го правил съответно. Между другото е много добре. Ценя. Радвам се, че Виктор не е тук, защото ако чуете тази песен, ще помедне. За Виктор. Виктор ли казва? Виктор Макаров. Той ще утре, утре ще. Утре вечерта. Той ми каза, че всъщност е бил на обиколка. В смисъл, присъствал е, когато е говорил прословутия проповедник с картечницата. Моля. Това е яко. Machine Gun Preacher, той е истински човек, нали? Казал е съответно филма с Джерард Бътлър е холивудската пня, ама като цяло човек ходи и освобождава хора с картечици. И той е бил там. Самия Виктор, защото ти ми зариби по това нещо. С Виктор ли? Не с проповедника. Виктор е по-друг. Еми не, вие утре могате да го чуете, той ще каже всичко. Той ще си по това време. И от тази история, която той ми разказа, аз малко така си изгънах по моя си начин, защото... Каза се, нищо ни няма. Има... Не знам, аз като човек, който изобщо не се интересува от политика, много политика успява да се прокрадва чели в текстовете ми. Но не е нарочно и не е сериозно и не трябва да бъде вземано като чиста монета. Но тази песен се казва нищо ни няма и всъщност посланието е съвсем друго. Картечницата, викали му проповедни, тръгнал по църквите да се обяснява. Наконец капаци, дето викат, че неверник е, предвид нещата, които проповядва. Как бил на Божен мане, вярвал в чистотата, на всеки един живот човешки съвършен. И на въпроса отговаря пред тълпата, поживейте в Африка поне за ден. Няма лошо, леле, гледай тая фраза. Няма лошо, че сме слепи и безгрижни. Едно от многото неща, които мразя, е движещата сила на идея да е неподвижна. Нищо ни няма. И управници сричат мото за реформа и получават Нобеловите награди. Това е злото в най-чистата си форма, което с думите за мир ни праща в ада. Други с думи на подиума ни смазват, стената бутнахме, пак дигаме стени. И сънародниците с клетви го преказват, синът починат и да беше покълти. Хората, нали живяли са поклоните, нима са слезли на земята с чисти цели. Дали за да не натежават на природата, или по-скоро като природа не видели. Нищо ни няма. Да знам, човешко е да се реши.
се учи докато е жив. И според мен чак що умре ще се научи. Ще се научи, че въобще не заслужава нито живота си, нито попите ни. Човек живее, за да унищожава и да изтърпва от химисти от петите си. Нищо ни няма. Понеже има много цинизми, всякъде съм... Няма ли пълнолетник, да е. Не, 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 аз все пак съм го редактирал, но навсякъде една дума съм е заместил с кълта. Не, значи, казвай го точно както си е оригинално, защото имаше се губи от, как се казва, от света на парчето. Нищо, аз ще го кажа... По-скоро от уханието, да? Тя цинизми, как го казвам. Окей, че от уханието, да бъде загубен. Така че оригинал, ако може. В смисъл, посланието ще е ясно на всеки. Така му. Та, като чуете кълта, да знаете за какво става въпрос. Добре, оригинално. Така. И да речем, че началото почва с две думи. Едната от тях е индичи и то пак е по истински случки. Индичи и то клечи. Да речем, че клечи. Добре, окей. Ще да ухани. Но истинска случка и всъщност не е просто защото да има псовня, нали? Не съм хиподил и така нататък. Това е последната песен на Диоген Бебате. И припева е вдъхновен от запознанството ми с Коси Кучев тук. Имаме Мутуал Френдс, аз сега Мутуал. И в припева него го успявам. Това е Коси Кучев. Коси Кучев. Индиче клечи между две паркирани коли и кумик от смях реве пред жената, която до него седи. Тази твоя брошка е на жена си крещи повече отколкото то е имало през живота си. Неблагодарното превръща се в кумо и бял и черен на кафе и е се хида. Хората са недоброкачествен тумор и няма търпение да си отида. След потупване по рамото в ателие човек ми вижда китарата в ръцете и ме пита ти ли си това момче, което с нощи на стълбите лежеше. Ти ли си това момче? Ти ли си това момче, което с нощи на стълбите лежеше? Всичко истинска случка. Ако ви интересува, да, аз бях. Лежах на стълбите тогава. Лично. Това е... Лечеше!
грижа на стълбите в парка по средата. И наркоман ми се е завлял в лицето и обяснява как някой му дължал парата, за която щял да му откачи ченето. И говорейки плюе ми в очите, но ме потупва приятелски и се усмихва. Аз съм най-стъписаният зрител, който единствен пред бурята затихва. И продължава комикът и всеки коти и се нервира колко черен е света, понеже някаква си актриса му умоти, че от всички нас е по-дълбоко в кълта. И след потопване по рамото в ателие, човек ми вижда китарата в ръцете и ме пита ти ли си това момче, което с нощи на стълбите лежеше. Ти ли си това момче? Ти ли си това момче, което с нощи на стълбите лежеше? Аз глава навеждам и ми се реве, между колите няма какво да изключа. Не ми дължат пара, не съм чупил пчене и не се гордея с моята съпа. Чувал съм някой, казва ми е, че храната отразява нашата душа. За мен пръв заслужил счупено пчене, този който се е жалвал, че лежи в кълта, че е ял в кълта, не кълта. Но аз кълта дори не мога да си купя, хуморът ми е трагедия от света по-стара. Парата нямам, че нетата не чупя, най-много да си щупя всичките китари. След потупване по рамото в ателие, човек ми вижда китарата в ръцете и ме пита ти ли си това момче, което с нощи на стълбите лежеше. Това момче, ти ли си това момче, което с нощи на стълбите лежеше? Ти ли си това момче, което с нощи на стълбите лежеше? Което с нощи на стълбите лежеше. Съм тази Йоген Бебат. А какво стана с Индийчето между другите? Ами то го пише, те са истории. Индийчето всъщност е точно това, че брошката, те като американци отиват, виждат го как клечи и мъжът се смее на жената и казва: това дето го имаш тук в колието е по-скъпо от всичко, което има в живота си. Това е, нали, историята. А иначе то си клечи там. Индийчето. Да. И такава е историята всъщност. Така. Колко време имам някой? Шефа. Не, съм аз шеф, всичко горе. То знак ми е. То знак ми е. Публиката има въпрос, може ли се пуши вътре вече? Добре, няма. Табу. Ние, този малки не знам. Е така да отвадим леко на тази пак да слушам. Всъщност ето това е само препратки. Това ли за Диоген? Има и за Диоген, има и за Ницше, има за Гертруд Щайн. Има за Грей, Томас ли? Ницше. Грей, такова, да. Не, това всичкото е в едно. Волтер се споменава, Салвадор дали се споменава. Ей това. Алън Уотс, Хемингуей, Еклезиаст и Айнщайн. Значи Хемингуей, един приятел го беше нарекал пияницата до морето. Ли, какво не е ли така? Пияницата до морето.
Общо взето. Да, но човекът толкова е писал и като гледам днес как се става нещата така на земята. Хемингуей, нали, пише ги от пишкина, ги хвърлил така децата на ген мачка, че ги пит, добре, човек, че не ги мачка, ще е като лути си, аз като изписвам по 200 ръста на ден, ги мачка, този звук ще не направи шалта. Аз съм чул за някой, може би не за Буковския, ама за някой, че е така правил с бутилките и ходил бос от тях и постоянно ходил с рани. Буковския е аматьор, брат, ще ти на бок. Ай, добре, ще ги е супер, аз ще на бок, брат, и Буковски. Така е. Това ще кажеш обаче. Сега ще трябва да импровизирам, защото сега осъзнах, че дали не си спам. Що? Казва, че е продуктивно да си мисля за смъртта. Хемингуей казва да кървя на машината и че нещастни са умните хора. И ти си аз казва, че мъдрите са печални и всичко е суета. Айнщайн вярва безкрайната тъпотия, а за вселената не смее да спори. Има приятел, който живее две правила, оправи нещата. Не се занимава, имам приятел, който живее по пет правила, оправя нещата, или изобщо не се занимава. Към ми оживява дилема между самоубийството и кафето. Волтер, умирайки се, е страхувал да превърне дявол в свой враг. Салвадор, дали видял е смисъла на живота в горината на леда си? Дюгер пък е умрял с усмивка и се посчитали за пълен простак. Има приятел, който живее по две правила, оправяй нещата, или въобще не се занимава. Имам приятел, който живее по две правила, оправи нещата, или изобщо не се занимава. Ето как трябва да се поема по въздуха. Се прави така, че и Джон Уилмът се споменава. Отколкото от звяра, невежеството пък и блаженство според Грей е непрактична мъдростта. А защо е розата, е роза, е роза, е роза, е роза, бе мама му стара. За нич се смисъла на живота е в музиката, но в моята музика смисъл има само смъртта. Имам приятел, който живее по две правила, прави нещата и въобще не се занимава. Имам приятел, който живее по две правила, прави нещата, или въобще не се занимава. Използваш само припева, може да стане невероятен хит, защото в съвремието, в съвременните такива нали, хитове, се повтарят само три реплики. Припева е просто на сложните... Това е... Това е... Това е... Това е...
Значи фолк не може да ни задавиш. Да, бе, значи на това само. Не, това се случва сега. И това страх и аз също не може да остане. Не, не. Има един зрител. Да, да, да. Вилги, бе. Това, ако се барна между другото, не знам, че да си живи. Взимаш прибор, само. Не, наистина е така, но всъщност реално не са хитрили моите драма. Криско не го понася между другото, без да си... А ти го лайк. Някой му на теба е брат, знаеш кога се скува на Криско. Това, което ти го лайк на... Чакай, че. Явно е представи перформанс, диалог между двама. Не, нищо. Всъщност последния път, като свирих тук, си спомням, че имаше една за един, за един песен, че е на смъртна присъда, и един човек тук пак ми каза, това не е реалистично, защото ако е на смъртна присъда, няма как да е песен. И аз викам, добре, да е окей, нали си се. Винаги стават такива неща. Значи, кажи коя година. Ако. Ако. Ако с нещо се съгласявате тук, начин наистина мога просто да се пише Криско. Не, не, защото си тук да промесиш, че се съгласяваме с всичко, да. Верно, е, начин не върши достатъчно добра работа. Не, работа върши как само, че проблем, че бяха на всички място, как не сме съгласни. Следващата песен се чуда коя да е и сигурно се казва Души под найем, която вече съм свирил тук. Може ли, че си свирил? Браво. Няма проблем. Само ще трябва да ми кажете колко време остава. Свети, колко време остава, кажи момчето, смущава. Колкото иска, принцип. Кажи му колко момчето. Докато не си тръгна публиката, няма време. Има още 8 листа. Аз, те на листата, аз имам 120 листа. Не, не бай, не бай. Това сега искам да кажа. Денис е човек, който сме го рязали от време няколко пъти. За да се извинявам, и е казвам, сега в момента има прощение, и си на Ваксо фестивал с време. Така, тази песен е за работата. Да. След такъв вечер, бъде. По този начин е за работата. Окей. Тук има препратки към Шекспир, към Диоген, Салвадор Дали отново. Има препратки към и още не знам какви наистина. Напуснах работа, ерго съществува. Земята пуска и те отдавна се качи. Най-умните въобще не го умват. Вековни мъдрости побират се от стих. Диоген показал е, че може без подслон. И признал си е, че нищичко не знае. Не е приемал от богатите на кон. А ние даваме душите си под найем. Души под найем. За гласът народен. Я само се възикам, че е преправа. Честит до петък. И като кучетата не е ял свекло, а ние си го бутаме в гърлата. Ще ти кажа за цикло. Да сме честни, бихме яли стъкло, ако се даваше за това добра заплата. И като него бихме капвали и леща, но само щом, че е поскъпнало лозна. Душите ни не са пигото зловещо и са пъркавани в очакване на заеми са души. Може да си кажа, че съм предвидил появата на киноата.
съм знал за хирурата, като съм го виждал. Да ни е вкусно. За слава, че доказва Салвадор, че пее супер и с бодешли му очите. Гласът народен пък е шепот в куптор и вадат повече по-скоро от главите. Ако тече, тече надолу се лави, животът най-тече и ние си го знаем. Утре може да живеем без пари, но да не даваме душите си под наем. Души под наем. Души под наем. Напуснах работа, е по същество. Чисто му описва друго, нали? Ами няма какво, аз живея съмнително в скучен живот, честно съм. И ми нищо просто си... Не знам смисъл, не знам от скучен живот. Не знам. Не, мен ми харесва просто скучен. И мога да ти попиша така. Имаш един купон. Едни мои приятели живеят в една къща, три етажи мазе, къща близнак. И се събират и те са на третия етаж, а родителите им се напиват на, на първия. И аз като отида там с моите приятели, с моите набори, с хората, които съм израснал, те отиват на третия етаж, аз слизам долу да пия с родителите. Един от бащите там ми каза, виж са, не... И аз съм бил на 8, но не бях като тях. Защото ние сядаме, пиеме си и се правим на животни културно. Вика, те отиват горе, дупки в стените, не знам си какво да бъдат. Това отношение, да. Някакво опита да падне. За малко да падне, да. За малко не ще падне. Какво беше това? Вода. А, добре. Беше, че беше вода. Жива вода. Сега дай малко. Водата не е важна. Ами тя са тая и отписваме. Отписваме. Еми, аз вече съм и там. Но всъщност какви съм приготвил от книга, защото... А, ето, като говорим за детство, ето ли една по-тъжна, която не е толкова просташка, колкото... Детство. Еми, са хора за носталгия и така нататък. Официален позор за Криси. Нещата, за които най-много си завиждам, сигурно са ми се случили преди да стана на 14-та. За това казвам, че не е толкова интересен живот. Аз съм безсилен и осъкатен.
надежността на мъртвото мина, преродено в вечността. Вечността, носталгията, пае ми кров, знае, че аз съм послушни ров, знае как да ме държи отече. Въпреки това поема назад и гоня някакъв друг резултат от хора в нужда, но суш като мен. Стана мъртвото мино, преродено във вечността. Купаци кръщя за тях, още сте чисти, а пред вас само грях, но ме оставя сами проклети, всеки човек като мен си посиде, то са къде. Неизбежността на мъртвото мино, преродено в вечността. Разбери.
се снимам, буксувам във нищета. Заплашиха го с 12 или 20 хиляди лева глоба за свирене без... Свирене в парка, да, това да, е смешен. Да. И му направиха, а той просто мога да го губят 20 хиляди за дига на шум. Ама те седат такива 12 полицаи са го надвили. Ама за какво сложно говорят? За дето е свирено. А, сигурно. Да, да, и всъщност тази песен е за причетени. Тя е такова. Така. Тя не е толкова смешна, колкото трагична, но не ама. Не е горе-долу я помня.
разбираваме се без бой. Не мислете колко е жалко, а пишете ни глоби без брой. Заключвайте всички артисти, украдете ги 20 чекета. Те не са хора, а терористите не са хора, те са лекета. Ето там на Вегас китара, без никакъв срам дига толкова шум. Заключете го бързо, малко стара, ако може. Ако може, те гледа направо куршум. Ако може, електрически стол. Ако може, гол, бесете. Не му стига и за трешетките гол. Ми вземете му сяха стотинка, вземете. Как беше? Потвърлете му нещо зелено. Протокол напишете, че ви налетяло да шуми сливница. По-кървавена и пърпочи артистични да тне печало. Изкувайте му оръжието и му го щупете в тъпа да дива. Да се отучи от изкуството и да се мъчи да гладува. Да болетува да свиква. Колко е жалко, пишете ни голи безброй. Заключвайте всеки артист да побие всяко чеке. Той човек не е аферист, той не е човек, той е леке. Приберете мен при него в затвора, животът му там ще е много поле. Там, само там ще попадне на хора, сред тях ще умре. Ще остане човек, ще остане човек. И ще остане човек, ще остане човек. Чакай един какво ще е. Трябва да е нещо по-така. Сигурно, не знам, това аз не е по-така. Не може. Те всички да са по-така, така че по-така. Момент само да видам. Дали са текстовете. Ето едно. То е много мрачно, но е с много хубав край. Казва се музикант. Къща на хта. Не, не, музикант си казвам. Това е само музикант. Може. Става въпрос, всъщност... Къща храни, примерно. Направо, не, не, направо да подготвя. Тук вече е написано в фентазито. Само да се така, което... Много време не съм освидал. За да подготвя, то все пак става въпрос за уличен музикант. Който е без крака. Thank you.
остарял. Виждам на тротуара човек без крака, но с глас и китара, човек без подслон, но с дом и с вяра, с шапка отпред и окален кашон. Кашонът окален е с надписта ясен и фраза в съзвучие с ритъм прекрасен блести. Насред трафика градски ужасен отявлен талант с мизерия за фон. Шарет обаче бели пеят и никой друг да каже не сме. Човекът си може, а другите блеят и веят неловките си същества. И веят неловките си същества. Но кой му чете на кошаре писмото, кошарят отвърляне от обществото и вие и свириране от клеймото на стар безполезен сакар индивид. Човекът не пуска проклетия лев, макар и в излишък той стиска го с кеф и глух за мелодията в тъжния рев на поредния бездомен да так върви. Душарят обаче пели пе и никой друга да каже не смее. Човекът си може, а другите плеят с отвеяни погледите в рада и веят неловките си същества. С отвеяни погледи тихо се влача и плахо полека пред него си крача. А щом го подмина изкуствено плача и грачът за бедния фалшиви слова. И грачът за бедния фалшиви слова. Какъв е измъчен, как глупе, каква поетичност от него се лея, а как се надявам слънце да грее най-скоро на този талант не разкрит. Пожарят обаче с китара